влезе без предупреждение частна собственост. О, таху! Павел, имате ли готови? Не, 6 минути се чака за Павел. А, добре, нямаме. Ще изпуснаме сутрешното калвар. Имат ли си бомба сме? Ето, не казвай, че сме бомба с тия жици. Чура, матко ми изгори език. Здравейте, твичери! Днес отиваме за щуки, надяваме се да ловим трофейни риби или поне да хванем някакви риби. Трябва, пожелайте ни успех. Тук сме с Марто, само да не удариме, да не му осветяваме него, и с Криско. Криско е рожденник, помежду другото. Днеска ми пожелава да хвана 10 кг щука, дарова пожеланията му да са верни. И да не е 10-5-9, пак ще и се радваме. Та така, имаме си рожденник, отиваме да празнуваме рождения му ден на Гьола, затънали до гърдите в кал. Минахме покрай бензиностанцията да вземем от ефтиното кафе и снимах точно е с тази чаджа, която в момента държи телефона, не мога да ви я покажа, с един микрофон, с едни жици, и жената така се притесни да не сме бомбаджи, защото его то брадатия чай да не го света тук, терорист! И зверски се притесни и така прегрява тето, че направо пареше, минахме 50 км, не можеше да си пина от него. Вика, момчета, какво е това? Аз въобще не можа да се усета и го бутам в кафето да снимам. То Марто се усети, че си помисли, че е бомба. Аз като дойдох, че е бомба. Та, да, трябва да сменя той е тул, като влизам в бензиностанции, да не ни закупчават някъде, докато се обясняваме. Какво що? Миналия път доста добре се представихме с штуките в този район, в който ще ходим сега. Да видим сега, пак може пак да отидем в Штукарския рай, там при Платата. Ще пробваме едно изцяло ново място. Маркирали сме го на Google-а. Нарисуваха ни цяла карта с молив. Сега ще я покажа. И отиваме да ги атакуваме. Ай! Разпръснахме се. Марто и Криско вече се гмурнаха в шаварите. Аз търся процеп тук, някъде да по-гъстите шавари. Е, там също изглежда добре. Да видим дали ще мога да се вмъкнем някъде и да нагазим, за да ги пробваме. Доста шит. Виждате хилядите рибки, които са си хвърлили хайвера вече. Тук си е страшна джунгла. Тук вече се затъваха рабийската. Той тук е туфа, човек. Аз си мислих, че е чисто, ама не. А то знаеш какво е лошото, че тъй като е туфа и то като духа вятър, то ще ги набие долу. Да. Тук до мен е плуват летни саркуди, бе. Слънчаци са. Слънчаци? Да, огромни. Едбати големи слънчаци. Виде ли? Да. Да. Се пребия като куча, и трябва да сме в група. Да, аз точно за това идох. Да не затънеш сам. Продължаваме да търсим място, от което да влезем. Пълно е със слънчаци, а тука си е жестока джунгла. А, да, явно сме тука. На места почвата е твърда, на места се пропада, така че трябва доста да внимава. Наистина е джунгла от папури. Но мисля, че тука ще имаме
първия пробив, който е излезен пред папура, където се предполага евентуално, че са щуките. Ау, каква буря идва, брат! Оу, копани, аз трябва да изкарам колата задължително. А? Ама риба ли беше? Да, бе. Ето, да. А, не, тука! Ето, откачи се, вика! Его, батко, бе! Его, то се втоса! Вика, удар, откачи се, то не се е откачило, просто е мимю. Това ще бъде си изваден на околата. Кьоравия костурец, имаме успеваемост, разписахме. Не сме капо. Ще го снимаш? Аз го снимах. Снима ли? Мога го връщаш. Catch and release. Catch. Къде ти удари, бе? Нищо. Е, там на ръба. Не видя ли как е така? Е, така метна. Видях, някакъв куцо. Къв удар, бе. Има дорасъл. Да не е штук, бе. Къв е тоя водорасъл? А? Риба ли е, бе? Не. Ох, чай, че ще я се отдава, бе. Абе, не ме стряска, Марто записа втори костур на блестата. А тъкво си помислих, че штука, ама то не. Я да го видим, това в май поедър. Това е басов. Сметалния повод. Сметалния повод, няма проблем. Удари ли ти пак? Само причука. Буквално сме в рая на щуките и влизаме в гнездата им буквално. Е тук, до сега бяхме е там. Виждахме се точно плътно до папура, до тук във вода. Но за съжаление само една штука около килограм и половина, 2 килограма хвана едно от момчетата. Той беше далеч от нас, аз ще ви покажа. Ние нямахме удар, хванахме само 3 костура и мислиме да се откажем тук. Прегазихме го почти всичко, газихме някакви непристъпни места, където човешки крак не е стъпнал. И ще ходим да търсим на някое друго място рибите. Наистина има хубави риби явно. Не са активни и не удрят, затова ще се наложи да потърсим някакво друго място. Нещо не ни върза на първото място и решихме да сменим дестинацията. Даже пропуснахме отбивката май. Как не сме? Следващата ли? Та! Нищо не направихме, не хванахме нито една штука. Добре, че дойдоха две момчета и ни покажа, че има штуки в водоема. И ковнаха две риби. Ние сменихме дестинацията, те още не са ни се обадили, че са хванали трета. Обаче помятахме жестоко, тъкмо тръгнахме да си ходим и едно от момчетата хвана голяма риба. И се върнахме и след това падна 2 часа и половина мятане 5 човека, без удар. И се разобедихме и се отказахме и сега отиваме тук на щукарските блата, в които се надяваме да хванем доста риби. Наидва не снимахме един щъркел, ще го видите с бебетата. Чудах се ли не направя вайрал клип как щъркела ми чупи дрона, обаче се отказах. Някой друг път, като DJI ми станат спонсори. Тугов, ако гледаш този клип, драсни 2 реда за шеф. Не е верно, щъркела за жестоко се на остри и щеше да излети от гнездото, ако бях свалил още малко към гнездото да го снимам. И реших да не предприемам такива мерки. Ей, тука крави ли ще ни гонат? Марто ми каза само някакви места, дето или ще ме изядат кучета, или прасета, или крави. Айде, пристигнахме. Та е хубава. Та е хубава, човек. С припадането. Припадането, по припадането. Е, Печо.
Тихо, бе, тихо, тихо. Тихо, малка, малка. Малка е при падането удари. Откачи се. По него имаме на камера. Беше много малка, това беше по-голема. Малка беше. Това беше по-голема от всичките миналия път. Човек направи го, вкарах в устата. Виж, с цопването и удари. Какво удари на хубава? Бързо да го видя. Удари ли? Удари ли? О, та е хубава! Дръж, Крис! Много са живи, да знаеш. Тего, рожденника хвана подаръка си за рождения ден. Хубаво сточе. Много красива и много борбена риба. Пускаме. Браво, бе, момче. Да умърцам, бе. Ай. Аз тървах една, защото я напълна зверската. Изяжда и мещите си. Браво, момче. Разцепи ги. Фанай. Доволен ли си? Трябваше да стартираме от тук. Та е хубаво, брат. А? Добра ли е? Много набиват, бе. Много са силни, човек. Много са силни. Леко не щупиш до ягата. Ука, как се е ковнал хубаво. Да, брат, са е по-едряци. Ука. Е, такива са масовките, принципно. Уха. Видели го, бе? Да, подгони, ма не оцели това. Не оцели лопър-попър. Поредната штука, тя е доста дребна. Тук в този гьол са дребните, в оня бяха по-едрите. Но все пак продължаваме да ги тупаме. Докато не фанем това, което търсим. Времето е доста променливо и по някакъв начин е повлияло на рибите на този гьол. На предишния също имаше штука, обаче там не кълвеше изобщо, докато тук, кажи речи, всеки имаше вече по 4-5 удара, откачания, хващания на риби, костури и става доста интересно. Ето Крис хвана още една там, далечината се вижда. На Марто някакво чудовище му удари и му се откачи пред краката. Аз изпуснах една на повърхност на примамка и една ми се завъртя след блесната. Има жесток екшен тука, за разлика от предишния гьол. Още един малък бебешок и една хубава последва, обаче не иска да удари. Е, тая е тлъстичка, бе, опа. Ама ли верам, че да са надебеляли толкова си налепа, бе? А, едва ли, как ще се надебеля. Обаче тая се е хванала харабийската. Оу, батко, това глътнала е някакъв костур, тук е бая ръба. Глътнала, ей там, ей там проигра някакъв оклей с бега на пустиняк там. Имате ли клещи? Секунда е там. Няма начин, скачи. Сгъни си въдицата. И внимавай, че има са се разлистили жестоки тръняци. Ааа!
О, и Крис ги усети. Ау, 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 ау. Браво, бе, момче. И в тази дупка фана штука. Аз само я видях, човек, как се дръна във вирчето. Тук знаеш, че мога да има някоя голема. Нека си е фанак за гърба. Да, бе, тя... Ще удари, май. Тя удари и ти я засече малко по-късно. Аз я видях как се изстреля, бе, човек. А тук, гледай каква умрела ръкичка и е в ето вир. Явно изпаднала от някъде, ма откъде идва това? Стигнахме до някакъв друг вид водоем, но тук няма да ловим със сигурност. Стреля се без предупреждение, част на собственост, така че леко се изнасяме по най-бързия начин от този водоем, който открихме. Защото ако чуваме изстрели, ще стане яко. Е, сега е момента, ако имах една пиратка, да гръмна и да ви снимам как бех. Току-що ми удари зверска риба и ето, вземе направо ме изяде с металния повод. Ето е какво става. Искам да покажеш къде и покажи къде те взе, къде те взе. Ето като точно в тия туфи тук ме взе и ми изяде барбар с металния повод, беше голяма риба. Ти видя ли как се жлътна човек? Металните поводи са по 30 см. Не, моят беше по-къс. Моят беше от по-къс, тема. Беше добра риба, човек. Ти видя ли как се въртна? 5, 6, 7 и нагоре. Е, оттам излезна, човек. Само козе и се избега. Дълбоко. Почна да гърми и спряха штуките, излезнаха косторакисите и ето къде се закачи. Виси си на дървото костурчето, сега ще видим как ще го откачим оттам. Поне да го освободим. Заложник. Аз го усетих как притупа и си викам костура, иначе така хамалската ще я го засека човек, че ще я го подфърва. Хубава е, ама се бега от камерата. Е, тая е добра. След като изтървахме две големи, най-накрая хванахме една прилична штука, точно за чао. Рожденникът я хвана. Честит рожден ден, за другия тройно по-голяма. Да. Адано. Ето, много хубава штука. Малко е разкървавена от блесната, но зверска риба. Ще се оправи. Много красива. Дай да измерим колко е. Като трупа и дебела риба, удари малко над 50-ката, към 55 отива. А всъщност пък е доста дебела. И е гутнала пак нещо. Явно си се храня доста активно. Дай да я мерна като. Това е от нас, ако видеото ви е харесало, не забравяйте да дадете лайк, да се абонирате и да струшите камбанарийката. Ние изчезваме, защото трябва да се празнува рожден ден. Започне да гърми зверски, от другата страна са някакви черни облаци. И имаме добър завършък, хванахме хубава риба накрая. Та горе-долу го пишем успешен излет. Другия път ще пробваме повече. За съжаление, големите риби ги изтървахме. Защо? Особено тая на Марто. Защо? Само ще имаш люб. Какво защо? Защо ги изтървахме? Що ми ще изтърва всички риби? А, мене ми изяде. Не съм го изтървал. Изяде ме съвсем металния повод. Рожденника ги разцепи, бе. И то, рожденника ги разцепи и то не е писал. Три риби фана, ама и трите беха кило топ риби. А и те дърпат много.